Здравейте от Разсадник Фантазия. Днеска ще ви покажем маслина сорт Халкидики. Студоустойчив сорт маслина до минус 16 градуса. Изпробваме по нашия край. Тук няма проблеми. Дръвчетата са големи също в 5 литрови италиански тип контейнер. Отлично вкоренени. Около 180 плюс. Цената им на този размер, даже почвате да цъфтят тук, е на 12 евро. Повече като дръвче е тук. Ако искате нещо по-оформено, имаме европейски маслини. Тук е в 6 литра контейнер, перфектна корона. Това нещо е на 25 евро. Тук имаме пак завършчета, така че тази година ще могат да ви зарадват с един щамбов тип на една отлично хубава маслина. Имаме и още по-добро предложение. Това е едно по-добро предложение на маслиново дръвче. Казваме дръвче, защото самото растение е графтит, или иначе казано присадено растение. Ще има един по-нисък растеж, по-хубава корона, повече плододаване, по-бързо стъпване в плододаване, по-добра зимоустойчивост и по-добра устойчивост към почвения тип, тъй като подложката е доста добра основа за това красиво растение маслина, сорт Каламон. Цената тук е 12 евро, 6 литра контейнер, отлично вкоренено, плододаване съвсем скоро. Това според мен е един доста добър вариант, ако искате да имате едра маслина Каламон. Чао!